Какво да правим с състезатели, които имат крехко его и много тежко понасят загубите? Здравейте! Казвам се Марио Терзиев, професионален педагог на обучението по физическо възпитание, но в момента практикувам като помощник треньор по модерен петобой и в това си качество постоянно се занимавам с състезатели, като ги готвя за състезания, турнири от най-различни рангове. Тази част на моята дейност много често ме е сблъсквала с един генерален проблем, за който бих искал днес да ви споделя и как аз се опитвам да го боря. Това, за което днес ще говоря, най-често при мен се е случвало с състезател, който аз съм заварил, така да се каже. Или пък по-пораснало дете, което вече идва с своите предварително изградени навици в поведението и в психологията, от възпитанието и така нататък. Тъй като ако аз съм започнал от началото да работя с въпросното дете, е много трудно да възникне изобщо този проблем, защото мой главен фокус е изобщо да не попадна в такава ситуация с такова развито мислене. Става дума за възникването на грешната представа в децата относно състезанията, когато за пръв път започнат да се състезават, и като цяло изграждането на грешното мислене относно това каква е тяхната роля и каква трябва да бъде тяхната роля в развитието им като състезатели. Работата е там, че много деца започват спорта, защото им е харесало. Видяли са по телевизията или са пробвали на някое изложение или форум и решават да се запишат. Малко по-късно става време за първото им състезание. Там, къде заради хиперамбициозни родители или заради треньори, които мислят само единствено за себе си, за да са подтиквани към победата на всяка цена и състезаването на всяка цена. Много често съм чувал изреченията като "давай сега да не ме изложиш" или пък "бори се до дупка за победата, ще вземеш медал". Това е изключително грешно за изграждането на менталитета на едно дете, което започва да се състезава тепърва, и ето защо. Със сигурност изграждането на спортна злоба и желание за победа е много важно за едно дете. Това му дава хъс и мотивация, за да печели. Това обаче е качество, което всеки човек се ражда до голяма степен с него, и доколко той ще има пламък вътре в себе си, за да се бори и да побеждава, е нещо, което външния свят много трудно и много малко ще може да му повлияе и да го промени в него. Въпреки това, когато на това дете му е натяквано от малко, че единствено и само то трябва да се бори за победа, то без да разбира бива програмирано. Пренася този менталитет в училищната среда, в тренировъчната среда и като цяло в ежедневието, като това му пречи да се изгражда по правилния начин, защото единствено и само победата за това дете означава успех. Щом още гледаш, трябва да харесаш видеото и да се абонираш за канала и да го споделиш с други, които могат да имат нужда от него. Айде, учи да гледаш. Да, ама не винаги можеш да побеждаваш. И практиката показва, че има много лошо следствие от това погрешно мислене и тази погрешна настройка. Децата се фокусират прекомерно върху състезателния аспект на спорта, който практикуват. Проблема идва там, че пренасят този менталитет в самата тренировка и по време на тяхната подготовка, която е жизненно важна за техния напредък, те обръщат всичко на само стремеж към победа. Това е много пагубно, защото за да напредват, те трябва постоянно да повишават своето ниво, да експериментират, като с експериментите вървят ръка за ръка и загубите, защото е нормално ти в началото, когато започваш с нещо ново, да си по-слаб в това нещо. Но експериментирайки и обогатявайки себе си в дългосрочен план,
станеш много по-добър, отколкото ако си останеш само на тези старите умения, с които си побеждавал в началото, защото и конкуренцията се движи, и тя се обновява, и тя се подобрява. Абсолютно точна аналогия тук може да се направи с фехтовката, която като спорт единоборство перфектно дава ясен пример за това. В началото много бързо намираме в кой аспект на играта ние сме добри. Залагаме на този аспект и побеждаваме в началото, особено при малките и подрастващите състезатели. Да, но конкуренцията ни гледа, следи ни и ако ние не си обогатяваме нашия репертуар, нашия общ сбор от технически и тактически приеми и не обновяваме нашата игра и не я подобряваме, неминуемо след време нашата конкуренция ще ни засенчи, защото те се развиват. А когато ние само стоим на тренировка и понеже искаме на тренировка да ги побеждаваме, си стоим на старите умения, се обричаме на дългосрочен провал. Можем да дадем и пример с плуването, където за тези от вас, които не знаят, плуването има 4 стила, делфин, гръб, брус, крол, като много може да се спори кой от тях е най-трудния, но със сигурност факта е, че е много трудно да станеш олимпийски шампион в който и да е от стиловете. Съответно, какво става с децата? Тъй като за да станеш шампион в който и да е стил, ти трябва да имаш невероятни умения, цялостно в цялото плуване. Редно е да знаеш всички стилове, всички видове обръщания, най-различните умения, които не се наблюдават на състезание, но които ще ти помогнат да се научиш да плуваш по-добре, когато отидеш на състезание. А какво става при малките деца? Те много бързо научават кой е техния най-добър стил, кой е стила, на който имат най-голям шанс да спечелят медал. Само там се състезават и отказват да учат друго, защото за да го учат, те трябва да ходят на състезания и да се състезават с този свой по-слаб стил. Това обаче няма да им позволи да печелят медали и затова те го отказват. Това е изключително масово явление. Друго лошо следствие от това, че гоним само победата, а не усъвършенстването, е, че когато неминуемо загубим, както е нормално, всеки човек да попада в лоши моменти, се наблюдава едно абсолютно рухване на психиката на детето. То не иска отново да се сблъсква с тези неприятни емоции, които са част от спорта и, честно да си кажем, част от живота. Детето решава, че не иска повече да участва по тези състезания, защото смята, че много е назад с материала и няма да има шанс за медал. Добре, какъв шанс за медал? Нали става дума за злато? Ай, като ще сме максималисти, дай да го погледнем така. За какво отиваш? За трето място? Да, или злато, или нищо. Май всъщност друг е бил проблема. Я вижте как обърнахме сега видеото на друга тема. Май не е въпросът толкова златото, колкото просто да ни дадат нещо там да вземем, нали? Някаква бърза наградка за сега. Сега ако може да спечеля нещо. Да се върнем на темата все пак. Ами то няма смисъл да участвам. Какво да ходя само там да ме бият? Чакай. Ти какво мислиш, че всичко е само победи? Че той живота е низ от последователни, някой път многобройни загуби с тук-там поръсени победи. Нали, като всеки път отиваме и се изправяме пред конкуренцията, губим, после се прибираме, подобряваме се, учим се от грешките и се усъвършенстваме. Това е единственият начин, после пак като се изправим срещу конкуренцията, този път да триумфираме. Това е малка част от съобщението, което се опитвам да предам на по-порасналите състезатели, които идват при мен, тренират редовно и искат да побеждават, но се спречкват с този грешен менталитет. За съжаление на тинейджерите, както съм казал и в друго видео, което ще оставя долу в описанието, на тях много трудно се повлиява. Те трябва да решат да ви слушат и ако са имали друга фигура в живота, която тежко им е повлияла в грешната посока, шанса да ви слушат вас е много малък. Все пак аз съм длъжен да опитам и когато ми позволяват, ги говоря тези неща. В крайна сметка обаче дали родителя, когато става дума за по-малкия ви състезател или пък тинейджера, когато говорим за него, който е по-пораснал, дали ще ви послужат, си е божа работа. Точно защото държим на дългосрочния, големия прогрес и не се интересуваме от най-малките победи, понякога като педагози се налага да се отдръпнем и да оставим нещата да се случат по своя естествен път. Така даваме личен пример за това, че сме готови да претърпим моментната загуба, защото тя ще ни доведе до по-голямата победа в дългосрочния аспект, а именно изграждане на правилната мотивация и менталитет в нашия състезател. Хора, това е тема за поне едночасово видео, много ще ми е трудно да засегна всички подробности в това кратко видео днес.
Така че не се колебайте да ми оставите коментар под видеото или да ми напишете подробен имейл с нещо, което бихте искали да ви поясня по тази тема. Междувременно, знаете, харесвайте видеото, абонирайте се за канала и ударете камбанката. Всяка сряда качваме ново видео с нова тема. И не забравяйте да преподавате от сърце. Чао!